Ай ще ви водим на едно уникално място. Здравейте, сладурчета! Българче, град Смолян. Уникално място с невероятна кухня. С салати от зеленчуци, отгледани лично от тях. Наистина кухнята е уникална. Ако имате път към Смолян, задължително да го посетите. Това не е за изпускане. Препоръчвам ви го горещо. Храната е уникална, обстановката също. Залите нагоре също. Няма да мина да снимам, но ви го препоръчвам горещо. Много е красиво. Много е красиво. Трябва да дойдете и да се насладите на цялото това удоволствие. Заслужава си. Да, ако имате път за Смолян, никога не го изпускайте.